Финалът на Zarimeks High Power Rifle шампионата вдигна адреналина на стрелците максимално. Изключително добре организирано стрелково събитие, много разнообразни упражнения, топ стрелци, опитни в стрелбата с High Power карабини R15 в калибър 223. Много интересно и истинско предизвикателство за стрелковите умения на всеки стрелец. Променливото време не изплаши състезателите. Дори напротив, изпита уменията им до крайен предел. Днес наистина беше първото състезание от нашите срещи, които провеждаме вече 2 години. Изцяло състезателен характер, докато предишните срещи беха повече тренировъчен и обучителен. Финалното състезание бе със строги правила. Това е единствено по рода си в България, което изисква специфични умения от всички стрелци. Тук вече техниката като оръжия играе по-малка роля, по-голяма роля играе навиците на самия състезател. Възможността му да запази ментално спокойствие през цялото състезание, защото е притиснат и от времето. Отделно от това, времевата преса е едното, от другата страна е наситената стрелба от всички посоки, което те принуждава да запазиш кондиция. Георги Топалов се оказа с най-точен мерник и успя да грабне купата на Zarimeks, паричен ваучер за магазина и подарък термос от Стенли. Дебют и победа наистина дължи се най-вече на моя опит подготовка от спортната стрелба. Дълги години съм състезател по спортна стрелба и в крайна сметка реших да си пробвам уменията и в този нов за България спорт. Не толкова нов по света, но за България нов спорт. Много вълнуващ, много съм доволен. Семейството Павлови имаха двойна радост, защото сребърният медал отиде при Борис, синът на шампиона. Това е голяма радост за мен, въпреки че вече е време да очаквам и да задминем моите успехи. Той също е дългогодишен състезател от спортната стрелба, възпитаник е на спортното училище в Пловдив спортна стрелба, рекордьор беше при юношите в спортната стрелба и е нормално, съответно и тук да има някакви успехи. Почетното трето място и с бронзов медал остана Ангел Стоянов. Като развитие аз виждам градация със всеки един път. В началото хората почти не знаеха за какво става въпрос. Сега вече всеки е навлезнал, всеки се е оборудвал и започва да придобива масовост и започва да става все по-конкурентно, все по-трудно и дай Боже да можем да се мериме некога и със световните и европейски резултати. Организаторите бяха предвидили и 2 индивидуални отличия – за най-млад участник и за най-проспериращ стрелец. Най-младият участник бе Александър Сталийски, който въпреки крехката си възраст има значителен опит в стрелбата. Аз съм Александър Сталийски, на 14 години. Много обичам природата. И просто то така се случи, че за един рожден ден ми купиха една въздушна пушка и така се развиха нещата. И ето ме тук, сега вече се състезавам. Ако нямам патрони, няма какво друго да правя. Числата никога не лъжат, а това се оказа в полза на Томас Довас, който е състезателят с най-сериозно развитие в стрелбата. Нов за България, Zarimeks High Power Rifle шампионата предложи ново усещане на стрелците у нас, което ще бъде надградено и през следващата година. За Zarimeks това е едно огромно постижение и за целия ни отбор. С колегата Жоро и с целия ни екип сме страшно благодарни за всичко, което успяхме да направим. Почнахме буквално едно нещо от нищото и вече имаме 4-то издание, на което бяхме в пълен състав и хората все повече и повече им се дига ентусиазма и им се дига нивото.